Ето така. Ето това е пилето. И сега старт. Я да видим как се върти. Кажете, благодаря ли, Мими? Благодаря, Мими. Готово ли е? Стоп. Чакай. Я да видим сега. Отваряме сега. Отвари. Искам чаника. Чинийките са ти там. Отиди, там в леглото на бебето. Не мога да го направя, не мога. Ето ти чиник. Ето чиник. Поднеси на тате да яде пиле печено. С чинийката, защо му даваш само пиле? Ето ти чаниките. Ох, вкусно печено пиле.